В скромността ние обличаме липсата на смирение, а за да изпитаме любов, трябва да бъдем смирени. Смирението ни води и ни показва как трябва ние да се държим на първо място към себе си. Повечето хора не знаят как да се държат към себе си, а имат изисквания към хората до тях, имат изисквания и към света. Само че света ни им отговаря, защото те не носят смирението. На първо място ние трябва да осъзнаем, че скромността не е положително качество. Колкото и да сме учени така, колкото и да сме възпитавани така, че е хубаво човек да е скромен. Аз ви казвам, че не е хубаво човек да е скромен, а е хубаво да е смирен. Пробвайте да замените скромността със смирение. Всеки път, когато усетите, че постъпвате скромно, си кажете, че скромността не е ваше качество.